Моята бединка. Класическо изпълнение с два акумулатора. Така нареченото от руснаците школна конструкция. Бобината съдържа 3 намотки по 330 навивки. Потенциометъра, транзистора, неонката, единия диод, другия диод. Това тук след малко ще го употребим, за да видите за какво служи. Акумулатор е на 12 волта и половина в момента, без да е зареждан. Този акумулатор е с една дефектна клетка и дава 10,5 волта. Бединката може да го зарежда и него, а може и обратното. Този да зарежда този, а този да зарежда този. Близък план. Дванайсет неодимови позиции, защото те са по двойка. Отвътре един и отвънка един. За да се държат. Това е алуминиево цилиндърче, което го използвам и за много други работи. Запуск. Запускаме системата. Зареждане от акумулатор към акумулатор. Хубаво е да го ускориме малко, да си влезне в номинални обороти, за да не си играе сега с потенциометъра. В момента акумулатора, от който захранваме системата, подава 12 волта и половина и ще спада, защото той се консумира. Той не се зарежда, той само захранва системата. Разликата в токовете, които са от акумулатора захранване и акумулатора зареждане, са 200 мА. Този подава с 400 мА, този харчи 200, коефициент КПД-то, така според наши сметки, е 50%. Ето ви какво става с другия акумулатор. Беше 10,5, сега е на 10,82. И ще се зарежда докато стигне 13,2, но като го изключим от зареждане, дефектната клетка бързо го кара да падне на 10,5. Тук има един интересен момент, който го намерихме при нашите опити, защото ни е необходима бединка за други цели. Тук има два високоволтови кондензатора на 400 волта, две по 180 микрофарада, общо 360 микрофарада на 400 волта. В момента от предишен запуск имаха около 120 волта прав ток. И в момента е 120 волта. Интересното е, че ако занулиме кондензаторите, т.е. да ги дадем на късо да се изразходват, което ще го направим сега. Обаче ще изключим системата.
да не стане някъде авария. Мериме ги кондензаторите, да видим колко ток има в тях. Хич не сме ги занулили. Това е нещо по-яко. Трябваше искра да изскочи, ама искрата нема никак. Защо не се занулите? Ножицата много раздива. Готов. Да раздивате жици. Така. Мериме ги кондензаторите да видим какво има вътре. Един волт, който продължава да се изразходва. Така, сега. Интересното на това, което сега ще показваме, е, че ако не включваме акумулатора, който трябва да зареждаме, а караме само на един акумулатор, който зарежда системата, задвижва системата, тези акумулатори ще се качат моментално на 120 волта. Трудно ще ми е тук да ги покажа тия работи с постоянно застанали прибори. И това ще действаме по това начин. Ето, кондензаторите са вече на 120 волта. За секунди те се зареждат на 120 волта. 123, 122. Намотките са само 330. А ако са повече, ще дигне и повече волтаж. Дигали сме с една друга намотка на 250 волта. Ето с тази бифилярна намотка, 2 по 600 навивки, Speed 05. Тя поставена тук с сърцевина. Тя дига 250 волта в кондензаторите. Ето, вече са 125, 126. И забележете тук как шума на движението е друг. Ако включим акумулатора, там не се зарежда, кондензаторите ще останат да си на 120 волта, но този акумулатор ще продължи да се зарежда. Ето. И шума ще се промени и оборотите леко ще се намалят, ще се забавят. Лекичко. Като системата отихва. Много приятно отихва. Съвсем отихва. Въпреки че тази раздрънкана конструкция изобщо не е за показване. Кондензаторите си държат 123, 124, 125 волта. От 120 до 125 се движат. Голямата магия при настройката, за да се запусне системата на Bedini, е този потенциометър. Ще покажа за какво става въпрос. Ако това е някъде тук, потенциометъра, ние изключим бединката, се опитаме да го пуснем това нещо, може и да не тръгне съвсем. Затова в момента трябва да търсим с потенциометъра оптималните точки на двете намотки. Виждате как се увеличават леко оборотите, но аз няма да ги чакам. Аз ще си го ускоря, за да влезем в оптимални обороти.
Това, което имаме желание да покажем още, е захранване от мрежата. Махаме този акумулатор, който сега зареждахме системата. И през един траф, грет и кондензатор прихващаме съответни полиш. Плюс на плюс. Ето, тук некой да не си мисли, че нещо правим шашно. Минус на минус. Така ги връзваме, за да не стане някаква беля. И включваме мрежа. Ето. Идваме трансформатора. Той си преобразува токсите. Включваме и действаме. Този акумулатор ще продължи да се зарежда. В случая това го превръщаме бединката, както си му е класическото определение, в една обикновена зареждаща зарядно устройство. Въпросът е, че то зарежда с радиантен ток. Този радиантен ток оправя този акумулатор, ако е развален, и по веригата нататък паралелно могат да включат още 10, 12, 15, 20 акумулатора. Мериме токове. Да видим какво зарежда сега този ток. Вече е на 11:26. Беше 10:30. Сега е 11:26, 27, 28, 29. Ще стигне до 13:04. При тези намотки. С тия намотки можеше да стигне до 14,6 на акумулатора. Въпросът е, че ние го поддържаме на 13,8, 14,2 зареждания акумулатор, за да не го развалиме повече, отколкото е развален вече. Същото, което става с него, се случва и с обикновен нормален здрав акумулатор. Ето 11,33 вече. Ако го откачиме, бединката ще продължи да си върти. Акумулатора ще започне да пада. Въпросът е, че сега се зареждат тези кондензатори, които сме ги сложили тук. И тези кондензатори ето тук това за захапата ще го откъсне. Вижте какво става с оборот. Летът. – 124 волт. – 120-125. Движи се, защото и самата мрежа играе малко нейния ток. И действаме. Като го изключим от мрежата, спира. Какво следва? Следва да направим бединка с 4 бобини насреща, с намотки от порядъка на 6 до 800, за да дигнем по-високо напрежение. Като са повече намотките, се вдига и по-зареждащия ток, който те дават. Хубаво е да е с по-дебел проводник, затова и бобините на бедини се вижда какви са големи. И човека си самозахранва системата. С тия същите бобини, вкарва ги през кондензатори и върти бединката сама себе си върти. Така че няма лъжа, няма измама. Работи. Финиш.